колко много. Знае ли се откъде идват? Нали си имаме герой? Кажете ни сега, имаше ли някакъв момент на колебание, преди да се обадите в полицията? Не се поколеба въобще, не се колеба въобще, преди да се обадя в полицията. Не се... колебах. Въобще. Нека този часовник ви служи вярно, така както вие служите вярно на БДЖ-то. До кога ще ни бавите за... Взели сте му часовника на церемонията и сте обещали да му го върнете. И къде му е часовник? За тази прословута доблестна постъпка един часовник, като същото време от ръката на Цанко по време на награждаването. Не, вие какво искате? Какво искате? Пари ли искате? Кажете ми, ако искате пари,